изключително вдъхновяваща история. А в месеца, посветен на борбата с рака на градата Октомври, ви каним да станете част от кампанията за една от 8 всеки ден. Повече от 20 любими известни личности вече подкрепиха кампанията. Една от тях е победителката от Мастършеф Божана Кацарова, която вече е в нашото студио, заедно с Гергана Димитрова от фондация Една от 8. Добре дошли, дами, много се радвам да се видим тук. Добро утро. Нас. Добро утро. Първият ми въпрос е към Гергана Димитрова. Вече повече от 9 години фондацията Една от 8 подкрепя жени с рак на гърдата, оказва им емоционална, психологическа, всякаква информационна помощ на тях и на техните семейства. Разкажете за кампанията тази година повече, моля. Тази година решихме да насочим фокуса на обществото към това, че тези... Не трябва да говорим за рака на гърдата само през октомври. Всеки месец, всяка седмица някой чува диагнозата рак на гърдата. И искахме да обърнем внимание, че тези жени имат нужда от подкрепа всеки ден. Ние всеки ден сме до тях и каним широката общественост също да застане до тях. Божана е част от кампанията. Каква беше твоята лична мотивация да се включиш в тази кампания за Една от 8 всеки ден? Преди всичко, аз съм виждала лошата страна на тази болест в най-близкото ми обкръжение. Разбира се, при нас нещата се случиха с щастлив край. Тоест, аз съм виждала целият този път. Процесът е отвратителен, особено за млада жена. Това, за огромно съжаление, се случва на ужасно много млади жени и за тяхните близки. И съответно, когато те свързаха с мен това лято, и аз си казах, отдавна ми се искаше да се включа в някаква такава кампания, която обаче, как да кажа, подкрепа не просто превенцията и когато вече това се е случило, а помага на хората да добие по-широка популярност, да се говори за това нещо и всъщност да се помогне за и този най-важния момент, който се случва с един човек, борещ се с такова нещо. Да му се създаде здрава психика, да си създадеш нагласата, че аз ще се справя с това нещо, че съм заобиколен от хора, които ще ми помогнат и аз ще премина през това нещо успешно и след това живота ми ще продължи по един абсолютно нормален начин, както преди това. И аз съм изключителен фен на такъв тип кампании, защото аз вярвам, че всъщност спасението преди всичко е вътрешна нагласа и начин, по който намериме сами себе си да се справим в трудни моменти. Божана, много е интересен предмета, който ти дари. Много скъп за теб. Разкажи ни, защо реши да дариш статуетката си от Мастършеф? Не бих искала да обръщам фокуса към мен или към статуетката, въпреки че съм изключително доволна, че щупихме абсолютно всякакви рекорди и наистина успяхме да допринесем много добре към цялата кампания. Да, нека реших да кажем, че статуетката вече е собственост. Да, и успяхме да съберем. Нов притежател. Да. И е генерирала една изключително голяма сума, което е поздравление и за теб, и за кампанията. Тези средства ще бъдат похарчени подобаващо. Имаш ли повече информация за новият собствен? Доколко можем да кажем? Първо, хората ме помолиха за пълна конфиденциалност, но реално, лишавайки внуците ми от историята с ето баба ти в този момент се тръщна на земята и дадоха тази статуетка, като един ветеран Мастършеф, ще е добре, нали, това нещо всъщност. Винаги съм седяла и съм ме гледала така на шкафа, където си ги праща вашата практика, казвам, ето това нещо ще е готино, точно така си бях представила в такъв търг и ето ще точно така се случи с поканата да се включи в кампанията. Новият собственик, историята му е изключително вълнуваща, изключително мотивираща. Аз вчера имах една мини лична драма, обвързваща премествания матраци и товарене на мебели до петия етаж без асансьор. И наполовината през това време, когато успях да се свържа с хората и ми казаха, че всъщност, нали, са купили статуетката и разказаха историята, и направо настръхнах, разврах се, спрях на половината на колата и си казах, ей, за такива неща искам да ми се пълни ежедневието и с такива истории искам да се сблъсквам, защото това е мотивиращо. Хората са с много интересна лична история. Бих искала да запазя пълната им конфиденциалност и да не разказваме подробности, но нека да кажем, че от нещо мотивиращо и паметно като момент за мен и емоцията, която всички сте видяли във видеото във връчвайки, се надявам да принесе огромен заряд и да помогне на някой в много труден момент, а пък със средствата да успеем да помогнем на още много други такива хора. Нека да кажем, че
нашите зрители току-що видяха повечето от известните личности, които се включиха в тази кампания. Какви са предметите, които даряват хората? Много разнообразни, много интересни. Стефани Кирякова дари един свой златен медал от световно първенство. Там което има... също генерира една много добра сума. Да, и също има интересна история. Медала беше купен от нейн голям фен, който обаче също е докоснат от диагнозата рак на гърдата. Има случай в неговото семейство. Аз лично се запознах с него. Той беше толкова развълнуван. Беше наистина много красив момент. Ивет Горанова продаде подписан колан, с който е тренирала за Олимпиадата. Той пък беше купен от българин, който живее в UK, за неговите деца, които са фенове на Ивет Горанова. Две якета бяха продадени на Фики Стораро, якето, с което е пътувал за първи път в чужбина. До Лондон, мисля, да, че да, до концерт в Лондон. Да, голям фен, да надавам, обаче някой ми изпревари за якето на Фики. Якето на графа, с което е снимал клипа към песента Огън. Имаме Полигенова има Полигенова, също, да, интересна сценичен дреха. Костюм. Ами разкажи ти. Ето, аз мога да разкажа, защото зрителите сигурно се чудят от началото на разговора какво е това тук. Ето сега може би е момента да кажа, че аз също се включих в тази кампания и понеже бях помолена от фондация 1 от 8 да даря също личен предмет. Така последните 3 месеца бях ангажирана с работа извън телевизията. Снимах в суперпродукцията Червената Соня. Ред Соня, вероятно нашите зрители си спомнят филма с Арнолд Шварценегер и Бригитте Нилсън. Все пак той е направен по комикс на Марвел. Това, което вижда тук, са подписите на основният каст на филма Червената Соня, който вчера официално приключиха снимките по него. Но нека да кажа, че това са подписи на Матилда Лъц, която играе всъщност Червената Соня, Лолис Дей, която познаваме от Батвумън, от Криптон, Робърт Шинът от Umbrella Academy, Майкъл Биспинс, който направих интервю преди няколко седмици. Знаете, той е световен шампион в UFC, MMA легенда, присъства в залата на славата на UFC. Мартин Форд, един много впечатляващ огромен мъж, който също беше тук в България, в София. Бодибилдър, познавате го от Бойка, фаворитът и много други. Така че с най-голямо удоволствие и любов бих искала да си я запазя, но я дарявам към вашата кампания. Имайте предвид, уважаеми зрители, че все още можете да надавате за още предмети в кампанията за 1 от 8 всеки ден. Търгът продължава още колко време? Мисля, че до 10 октомври. До 10 октомври, така че ноември, извинявам. Ноември. Да. Така че имате възможност все още да се здобиете с някои от тези предмети и разгледайте ги внимателно. Каузата наистина си заслужава. Сега, каква е статистиката, Гергана, за тези 9 години? Колко щастливи жени и семейства имате в вашата статистика? Или може би да ни разкажете най-щастливата история? Ами през клуба, изобщо през фондацията, на година минават хиляди жени, техните близки. Така че миналата година покрай 8-я си рожден ден, защото 1 от 8 стана на 8, се поровихме така в архивите си. Около 10 000 човека бяха минали през фондацията до миналата година. Щастлива история. Ето мога да ви разкажа една история, която така лично през моя поглед... Първият път, в който отидох в фондацията, още не бях започнала там, беше на един техен розов петък и никой не познавах. Там беше пълно с хора, много хора, жени, които са с диагнозата, екипа, всички една преповдигната атмосфера. Аз никой не познавам и така застанах до стената и поглеждам настрани и виждам една жена, която също така се е залепила за стената с перука, видимо минаваща химиотерапия и ние така двете си постояхме, после си поговорихме там, нали, така, мина това, аз имах съвсем малко време. И след това разбрах, че тази дама тъкмо е започнала да идва в фондацията и да търси помощ. Психологическа, тя посещаваше и всички други дейности, които предлагаме за пациентите. И аз се видях как в тази една година
тази жена разцъфна. Тя премина през някаква, не бих казала лична битка, някакво лично израстване. Толкова се промени. Тя беше толкова... Не искаше никъде да се казва, че тя е болна от рак. Не искаше никой да знае. Не искаше колегите и да знаят. В един момент ние снимаме видеа с нея и сега едно видео снимано с нея обикаля страната по нашата програма Сърдечни приятелки. Просто тя наистина разцъфна. Каза, че е открила всъщност най-важния приоритет, че това е тя. И трябва да се грижи за себе си, за да може да се грижи за всички останали. Смени си работата. Сега е супер щастлива. Много се радва. Страхотен страст. Обичам. Много, Ваня, много обичам. Можем да кажем, жени, грижете се за себе си. Разбира се, превенцията е най-важната... Абсолютно. Най-важната стъпка в пътя. Дано да не се стига, разбира се, до осложнения. Но наистина превенцията е важна. И ако, уважаеми дами, които сега ни гледате или вашите близки, идете, прегледайте се. Да, знаем, че октомври е посветен на борбата с рака на гърдата. Но пък можете да го направите всеки един друг ден, месец от годината и колкото по-рано, толкова по-добре, поне веднъж годината, макар че лекарите казват два пъти в годината, нали? Абсолютно. Ами ако искате, вие кажете нещо за финал. Аз искам да благодаря изключително много за поканата, изключително много се радвам, че успяхме да помогнем на повече хора, да призова всички жени, ако не го правят за себе си, да го направят за хората, които обичат, защото все пак това е ангажимент към за обикалящите ни и да пожелая на всички една страхотна събота. Благодаря. Аз искам да благодаря на всички вас, звездите, които се включихте в тази кампания и на всички, които надаваха в търговете, за да помогнат. И ще продължават да надават, защото търга продължава. Влезте в страницата на 1@8.org и се включете в търга. Знаете, че каузата наистина си заслужава. Много хубав ден и успех. Благодаря. Останете с нас, връщаме се след малко.